Здравейте, приятели! Това е новия ми клип на Майнкрафт и ще играем в предишния ми свят, сървър. Не съм играл от много време. То дори аз не обичам Майнкрафт, но един приятел иска да прави клип. Виждате голям влак. Доста съм го направил. Сега ще се събува така. И продължаваме. Знам, че съм някъде на земята, обаче много я. Ето, лодчета. Аз пак съм в това място, къде се опитам да заровиш сред стом. Мен тук го спавам. Дай пак да те заровя. Да. И аз пак ще се измъкна. За жалост. Падна. Виждате, голям влак съм направил. Дълги релси. Чакай, че беше много сгазиш. Нека. То не пречи. Къде? Чай. Какъв е този скин, бе, брато? Аз ще го направих. Намерих един такъв от... стана, бе. Едно приложение. Оба, чакай. Чакай, какво правиш? Исках да те ударя за едно място, но... Не! Ти ли го? Да. Нямам повече. Идиот! Ти, дай ми сега някакво влакче. Ето ти, бе, ето ти, бе, ето ти, бе, ето ти, бе, ето. Абе, Ето ти, бе. Ето ти, бе. Тя да те намеря. Къде избега, бе? Ууу. Кой сега ще напада? Кой? Чай малко, че ще те загубя. какво? Ти летиш ли? Децака всичко. Айде, умигайте! И на тебе ли така, че се... Човек, какво правиш в момента? Убихте! Не си го. Къде си? Не знам. Чудовище! Взе да ми прави... Да, умрях. Добре. Взехте двете легла. Аз нямам нищо хубаво. Нека. Чао. Сгазихте. Аре, бе, проклетия съм. Аз тук си пътувам, хищ не ми пука. Влакчета! Влакче на ужасите. Умирай, бе, умирай! То не ще да умира. То не става за паркурист. То пише не става за паркуриста. Аз имам редстоун. Кирка имаш ли? Не. Сега как ще чупим тия редстоун? Не ми пука, ти се занимай. Хора, заседнах тук. Дивата пустош. Не. Пак ми се бъдне на мозъката на влакчето. Запали ми. Огин, ще запалим огън. Запали, бе, запали нещо. Запали ми огън ти. Човек, много Да, фъкинг. Човек, Майнкрафт много бъгва. Майнкрафт, ти какво искаш? Не бъгва. Само си изхъбих редстоун. Запали ми огън. Огин. Къде си, бе, Огин? Взе ли? Разгин. Нищо съм взел.
Де? Правиш. Къде си, бе? Тебе те няма. А ти си чак там, бе, във водата си плуваш. Да, бе! Не, бе, ето тука. Гледай, към бък. Аз те убих. Не, аз си живея, ето то. Ай, човек, много си страшен. What the? Човек, много. Човек, бати, бъгавото, бе, брат. За какво само убиваш? Да те проверя за огин. О, е! Чак. О, е! Най-сетне скачих на влакче. Ама пак не бълва. Не, бе, не! Не става то за паркурист. Къде си, бе? Бате Бойко, ще те глоби се. О, блъснах се в някакво влакче. Да ти го... Уикам. Не, бе. Бе. Ти как така играже? Вой, не ми было супер много. За добро е. Чай ще бъда тук. Тук не мога се. Не, ти си тук. Ау! Убих ли те, бе? Аз съм. Ти си бъгнат. Наистина. И то яко. Няма да се мъчи тук. Ай, че съм бъгнат яко. Идвам да те убия. Мисля, че ще скипна това чукане. Чукане едно и също. Хайде, бе! Няма да скипна. Ако може по-бавно ча да не се умориш. Какво? Това е по-бързо, е? Това е... няма да го... добре. Ама гледай! Аз много съм на пътешествие. О, не, пак ще се бъгна. Човек, това влакче, което беше отде при мене, си е продължил. Този сървър ще трябва да го оправям. Ама гледай, бе! Не гледай ти. Що бе, не е честно. Доста интересно, като се возиш на влак, пак изведнъж. Човек даже ми излиза при мен. О, не, за какво? Умрали, бе! Не, даже си продължих. Пише, дионю! Ай си! Ама в грешната посока. Ай си ти! Къде си, бе, псе? На другия край на влак. О, не! Ти... И ти ли засед? Не съм заседал. Едвам тя убя. Много май. Вземи огън, запълни ми. Падна ли, бе? Какво? Падна. Какво ме удари? Я паднах. Човек, това е много бъгаво. Какво се случва? Взимай. Човек, нищо не се случва, че аз Брато, плувай. Брат, аз си плувах нагоре, имах си балончета и изведнъж и ми взимаше сърца. Брато, дай плувай, бе. Аз умирам. Аз не, аз си живея спокойно. Не, бе. Толкова много неща. Не, бе, брато. Не.
се. Бъгна ми се! Отивам за нещата. Бъгна ми се, брато! Шиба на майка. Няма ги. Ти шибаната Майнкрафт, бе! Не. Пък шибаната Майнкрафт. Съдба. Точно! Ето! Всеки на мен, аз имах балончета, пък ми ето тук ми слизаха балончета, пък ми взимаше и живот. От началото казах, че тая е сибана игра. Сибана. Пак ще умръза да се спална на яко място. Бати мътното е. Водата си, бе. Ей, какво е това, бе? Браво. Струва ли пари? Бате Пешо, дай да ти продам някакъв грабъл. Къде си, бе? Ей, Браво. терорист грабъл, бе. Айде, убивай някой, де. Тън, айде. Не изглеждам абсолютно. Ама кевлите скина. Тук няма релси, затова пада. Рейси. Няма рейси. Едно и също. Аз мисля да спирам толкова. Що? Еми, приятели, това беше от мене. Ако ви хареса, клипа, вие го грешете. Ако не, това няма да се изпише на клипа. Еми, това е. И не забравяйте да се абонирате за моя канал и така нататък. И